Нощи вечеряме, децата влизат цивилни, униформени, военни лица, разтоварчиха, разтършуваха цялата. Тихо! Дворове, никакво обвинение, нищо. Но мен бе. Давам ви хронология на законното, на промяната. След като раздържуваха всичко, барбекюта, мазета, тавани, децата къде спът кочета. И накрая установиха, че няма нищо. Подписахме протокол, няма нищо намерено, няма ерикоци. И аз мисля, че се тръгват. И те в цялото им удобство вика, трябва да ви задържим. Защо? Нали нищо не сте намерили? Вика, са нали знаеш. Взимат ни, докарват ни тук и до преди 10 минути, 24 часа, седиме в килиите, нито един милиционер, защото това вече е милиция. И това, което сега ни дадоха да прочетеме, че точно както 1944 година явява се министър-председател, вика полицаите, следователи, какви са там били, в неговия кабинет. Той се явява свидетел на мафията, на черепа. Почват да пишат, там стоят, без да имат право, въобще в който малко разбира от щално следствени действия. Стоят финансов министър, вътрешен министър. Момчетата пишат и той им казва, сега отидете ги прибирайте, защото могат да скрият доказателства. А затова нещо викаха декември месец. Дойдоха, провериха, няма, излежахме 24 часа, стинахме, ядме за Каква е разликата с декември месец? Казвате, че никаква разлика. Никакви нови въпроси.